Най-опасното нещо при татуировките не е болката, не е иглата. То е това, което се инжектира в тялото ви и остава там. Виждате ли, мастилото за татуировки не е просто отцветена течност. То съдържа тежки метали като олово, арсен и живак. И повечето хора си нямат представа. След като това мастило влезе под кожата ви, тялото ви се отнася към нея като към чужд нашественик. Част от него остава в кожата ви, но голяма част от него навлиза в тялото ви. Проучванията показват, че мастилото за татуировки може да мигрира към лимфните ви възли, черния дроб и дори в кръвта. И тъй като тези пигменти не са предназначени за вътрешна употреба, те могат да предизвикат имунни реакции, алергии и в редки случаи ракови израстъци. Още по-лошото е, че мастилото за татуировки не е добре регулирано в много страни, така че то носи токсини в кожата ви за цял живот. Избелете жълтите си зъби и премахнете зъбния камък само за 2 минути. Преобразете усмивката си мигновено с тази лесна рецепта и накарайте зъбите си да блестят ярко като перли. Затова запазете това видео преди да изчезне. За начало ни е необходима бананова кора. Отстранете вътрешното съдържание на банановата кора. Банановите кори избелват зъбите и премахват пожълтяването. След това го намачкайте добре. Сложете съдържанието на банановата кора в купа. След това ни е необходим лимон. Добавете 1 чайна лъжичка лимонов сок, след това добавете 1 чайна лъжичка сол. Солта премахва лошия дъх и лекува гингивит. Преди да продължите, моля коментирайте, за да подкрепите труда ми и да ме окуражите. След това добавете 1 чайна лъжичка паста за зъби. След това разбъркайте добре съставките. Сега как да използвате тази рецепта? Мийте добре зъбите си с тази смес в продължение на 2 минути. Ще забележите невероятни резултати още от първата употреба. От коя държава достигна това видео до вас? Любопитен съм да знам. Зъбите ви ще станат бели и блестящи като перли. За най-добри резултати повтаряйте тази рецепта 2 пъти дневно. Съхранявайте сместа в хладилник. И не забравяйте да ме подкрепите, като харесате и споделите това видео и ме последвайте за още природни лекарства. Благодаря ви!